Здравейте, аз съм Силвия Димитрова, психолог и психотерапевт. Темата на днешното видео ще бъде какво ни държи психологически в нарцистични взаимоотношения, защо не можем да си тръгнем от такива взаимоотношения, дори когато знаем, че тази връзка ни вреди. Връзките с нарцисисти често създават силна емоционална зависимост, която не е лесна за разкъсване. Ето основните психологически и емоционални причини, поради които това е толкова трудно. Има цикъл на насилие, има идеализация, девалвация, отхвърляне. Нарцисистите често започват връзката с интензивна идеализация. Засипват партньора с внимание, обожание, комплименти. Това създава чувство за специалност и уникална връзка. Разбира се, тук идва и отговорността на другия човек, който има нужда да се чувства специален и уникален за някого и за това се поддава на илюзията, че този човек е идеален и че ще го спаси. След това идва девалвацията, критика, манипулации, дистанциране, игнориране. И накрая следва отхвърлянето или заплахи за отхвърляне, което създава чувство за нестабилност и паника. Този цикъл води до емоционална зависимост. Партньорът се опитва да върне доброто начало, вярвайки, че ако се постарае повече, ще върне любовта. Газлайтинг и загуба на реалност е другата емоционална причина, заради която човек остава в нарцистични отношения. Нарцисистите често изопачават реалността, отричат свои действия, поставят под съмнение възприятията и паметта на партньора. Нарцисистът системно те кара да се съмняваш в себе си. Използва изрази като това не се е случвало, май си въобразяваш или ти си луд, луда си, просто си по-чувствителен, по-чувствителна, това са глупости, които говориш, преувеличаваш, пак драматизираш, не е толкова голяма работа, я по-спокойно приемай нещата. В резултат започваш да не вярваш на собствените си възприятия, ставаш лесен за контролиране. И когато не си вярваш достатъчно, а обикновено хората, които не вярват в собствената си преценка, попадат в нарцистични отношения, тогава започваш да влизаш във филма на нарцисиста. И това води до още по-голяма загуба на увереност, чувство, че ти си проблемът, несигурност в собствените чувства и мисли. Има хора, които са в такива връзки дълго време, преди да осъзнаят, че имат отношения с нарцистичен човек. Въпреки това осъзнаване, въпреки многото информация по темата, че при нарцисистите няма промяна, хората продължават да вярват, че могат да поправят връзката, особено ако са инвестирали време, чувства, жертвали са се. Това е форма на когнитивен дисонанс, когнитивно изкривяване. Трудно е да приемеш, че си дал толкова много за нещо вредно, че си загубил толкова време. Още е по-трудно да повярваш, че образа за този човек е бил илюзия, а не реалност. Илюзия, в която си се чувствал до някъде комфортно и за това ти е било трудно да видиш реалността по-рано. И когато изгубим илюзиите си, тогава много боли и ни е страх. Затова и ги поддържаме толкова дълго. Точно за да се предпазим от болката и страха. Без да разбираме, че колкото повече сме в тези илюзии, толкова повече болката и страховете ни растат и стават по-устойчиви. И толкова по-трудно ни става да пуснем тази илюзия. Друга психологическа причина е, че се създава една травматична връзка. Когато любовта се редува с болка, мозъкът започва да свързва напрежението с интимност. Това е като пристрастяване, химически и емоционално пристрастяване. Понякога околните не разбират какво се случва, защото нарцисистите често са харизматични пред обществото. Партньорът се чувства изолиран, неразбран, засрамен
и се притеснява, срамува се да потърси помощ. А и по този начин околните засилват усещането, че човек не мисли правилно и още повече влиза в капана, че нарцисиста е правият. Всеки, който е бил във връзка с нарцисист, знае как връзката с нарцисист е емоционално влакче на ужасите. Нарцисистът редува любов, внимание, обещания и след това игнориране, обиди, наказания, вина. Мозъкът се обърква, свързва болката с любов. Това създава зависимост, подобна на дрога. Ако изтърпя болката, ще получа отново любов. И ние гоним мираж, който никога не се връща истински. Мозъкът реагира с отделяне на хормони като допамин при любовни изблици и кортизол или адреналин при игнориране, критика, дистанциране. Това създава психическа зависимост, сходна с наркотична. Дори след раздялата, мозъкът жадува за наградата, за дозата, дори ако тя е фалшива. Колкото по-силен е контрастът между върха и дъното, толкова по-завладяваща става връзката. Трябва да си дадем също така сметка, че ние не скърбим по човека, а по илюзията. Най-често страдаме не заради това, което реално ни е дал нарцисистът, а заради началната версия на него, когато сме го идеализирали. Надеждата, че може такъв човек да се промени, че точно този човек може да се промени, и нашите мечти и проекции. Това, което ние проектираме в него, което ние искаме този човек да бъде, което ни е липсвало в нашето детство. Скърбим за онова, което сме искали да бъде, не за реалността. Понякога нарцисистът се държи прекрасно. Тогава започваме да си мислим. Ето го човекът, в когото се влюбих. Просто трябва да се постарая повече. Но това е измама. Идеалният човек е маска, която се показва само временно. Но много хора вярват. Той или тя може да се промени. Ето, сега реагира по-добре, по-адекватно, показва ми любов. Много хора също така вярват, че нарцистичният човек има рани от детството и ако го обичат достатъчно, ще го излекуват. Но нарцисизмът не се променя чрез любов, а чрез граници и чрез собствено желание за терапия, което всъщност е много рядко. Друга психологическа причина, заради която ни е много трудно да излезем от такава нарцистична връзка, са незатворени рани от детството. Например, ако човек е израснал с родители, които са били непредвидими, давали са любов условно, карали са детето да се доказва, тогава такова дете попада в нарцистична връзка, като вече голям човек, и нарцисистът активира тази дълбока стара рана. Човекът, който е във връзка с нарцисист, всъщност започва да обича идеята, привързва се, пристрастява се към идеята, че най-накрая ще получи това, което е чакал цял живот. Това, което не е имал като дете. Тази връзка активира стари емоционални травми, липса на любов в детството, желание да бъдем приети и обичани на всяка цена, страх от изоставяне. Болката от раздялата не е само за настоящето, а и за миналото, което не сме излекували. И за това ни е толкова трудно да си тръгнем, защото ние стоим там и всеки път се надяваме, че ще излекуваме тази наша минала детска болка и че този път ще бъде различно. Има и нарцистични хора, които са агресивни. Затова понякога, когато оставаме в нарцистична връзка, може да бъде поради страх от отмъщение или въобще от някаква реакция на нарцисиста. Ако
Той не иска да напусне тази връзка. Много нарцисисти стават обидчиви, агресивни, изнудващи, плашат, че ще съсипят репутацията, живота, че ще накажат, ще навредят по някакъв начин. И това може да създаде усещане, че е по-безопасно да останеш, отколкото да си тръгнеш. Особено ако нямаш адекватна и добра подкрепа от някого, тогава човек наистина може да остане в такива отношения и да търпи още много дълго време. Ще дам един пример във връзка с това, което говоря до момента. Примерна история: Мария, нарцисист, и Иван, нейният партньор. Мария е обаятелна, привлекателна, интелигентна. Когато среща Иван, тя постоянно му казва, че никога не е срещала мъж като него. Пише му нон-стоп, прави планове за бъдещето още в първите седмици. Говори за съдба, за сродна душа, за душевна връзка. Никой не ме е обичал така. Иван се чувства избран, обичан, важен. Нещо, което може да му е липсвало преди. След идеализацията следва девалвацията. С времето Мария започва да го критикува пред приятели. Мъжете са ми скучни, включително и моят. Манипулира го. Ако наистина ме обичаш, ще направиш това за мен. Игнорира за дни, после се държи, сякаш нищо не е станало. Обвинява: ти си твърде чувствителен, правиш драма от нищо. Омръзна ми да се съобразявам с теб. Иван започва да се съмнява в себе си. Става тревожен, губи увереността си. Постоянно се опитва да върне старата Мария, която го обожава. След девалвацията следва етапа на контрол и манипулация. Мария флиртува с други пред него, после го обвинява, че е ревнив. Казва: с теб съм, но само защото никой друг не ме заслужава. Използва секса като награда или наказание. Казва, че другите мъже я преследват и това трябва да го кара да се стяга, да бъде такъв, какъвто тя очаква от него, за да не я загуби. Иван живее в един постоянен страх и стрес. Опитва се да я задоволи, страхува се да не я загуби и се чувства много объркан. Следващият етап е отхвърляне. Изведнъж Мария казва: не те обичам вече. Намерих някой, който знае какво иска. Ти си твърде слаб. Изчезва от живота му, блокира го или започва нова връзка, която демонстрира в социалните мрежи. Иван е в шок. Чувства се предаден, използван и объркан. Не разбира как така някой, който е говорил за любов, толкова бързо го е заменил. И разбира се, трудно може да преживее, че Мария го е напуснала. Започва да страда по нея, започва да търси различни възможности, как да си я върне, какво да направи, че тя отново да се върне при него и дори и да търпи това, което е търпял досега, страхът му, че Мария я няма, е още по-голям от неприятното усещане, което има заради нейното държане. Какво преживява Иван? Крах на самочувствието, объркване между любов и насилие, пристрастяване към емоционалните върхове и спадове, срам, че е станал жертва на жена, особено защото обществото често неглижира страданието на мъжете. Какво може да помогне в такава ситуация, когато има раздяла при нарцистична връзка? Независимо дали човек е напуснат от нарцисиста или той самият си тръгва от такава връзка, възстановяването след такава връзка не е лесно. То също така не е и линейно. Т.е. ще има и добри, и лоши дни. Но с последователност човек може да се върне към себе си. Какво може да помогне? Първо да признаем модела, т.е. да видим как цикълът се повтаря и че най-доброто, което може да се случи в такава ситуация, е това да си тръгнем от тази връзка.
Да разпознаем, че скърбим по илюзия, а не по някакъв човек, който съществува реално. Подкрепа от терапевти близки, хора, които няма да обвиняват. Психотерапия особено полезна при загуба на идентичност или травма. Загубата на илюзия е също вид загуба. Човек я преживява толкова силно, все едно е загубил близък човек. Затова психотерапията би помогнала при такава раздяла, при напускане на нарцистични отношения, за да може човек да осъзнае, че всъщност не губи другия човек, а губи една илюзия. Да осъзнае какво се е случвало в тази връзка, да осъзнае цикличността на връзката, да осъзнае идеализацията, девалвацията и обезценяването и да си даде сметка, че от тук нататъка живота ще бъде много по-добър и по-хубав на база това осъзнаване. Тъй като част от нарцистичните хора са и насилници, упражняват емоционално или физическо насилие, при такава ситуация може да има и план за безопасно излизане. Контрол над импулсите също е важно. Да не следиш социалните мрежи, да не търсиш информация какво се случва с тези хора, да няма обаждания, да няма писане и чат, защото така отново може да попаднеш в мрежите на нарцисиста. Понякога дори на пръв поглед уж неутрален разговор наистина може да навреди много. Ако човек не знае как да постави граници и как да се предпази от някакъв вид манипулация. Хубаво е също така да се опитват нови неща, които преди това, точно заради тези отношения, човек си е забранявал. И разбира се, поставянето на граници. Да се научим да поставяме граници, защото точно заради това, че не сме знаели да поставяме граници, сме попаднали в такива нарцистични отношения. И накрая отново искам да припомня, че отношенията с нарцистични партньори не са случайни. През дългогодишната ми практика, както и от личният ми живот, съм разбрала, че ние хората не се събираме заради любов или харесване, а заради травми. Травмата на единия човек се докосва до травмата на другия и химията се случва. Това става несъзнавано, а ние си мислим, че сме намерили нашата сродна душа, нашият спасител. Разбира се, има романтика, има усещане за любов, има прекрасни преживявания. Но в същото време, когато се отдръпне идеализирането и проекцията от обекта на любовта ни, започват проблемите. Виждаме човека с неговите травми и несъвършенства. Започваме да се питаме дали това е наистина човека, в който сме се влюбили, дали може да бъде нашият спасител. И запленени от идеята да намерим спасител, от което несъзнавано зависи нашето оцеляване, ние без да се усетим изпадаме във властта на другия. Ставаме зависими от другия или като някой, който се храни от него, за да оцелее, или като някой, който дава храна, отново за да си набави усещането, че е обичан. И ако в този живот сме попаднали на нарцистичен партньор, значи имаме да научим някои уроци. За това, колкото и неприемливо да звучи, можем да бъдем благодарни на тези хора, защото те натискат бутоните ни и така можем да израстваме. Ако никой не натиска бутоните ни, ние си мислим, че всичко е наред при нас. Но когато ни заболи, търсим изход от болката. И тогава можем да тръгнем по пътя на нашата трансформация, на нашето изцеление. За уроците, които научаваме от връзката с нарцисист, може да видите и видеото уроците, които имаме да научим, когато сме привлекли в живота си нарцисист. Линк към него виждате на екрана в края на настоящият видеоклип. Можете да намерите още видеа, свързани с нарцисизъм, в плейлиста "Нарцисизъм и взаимоотношения с нарцистични хора". Благодаря ви отново, че бяхме заедно и до скоро!